На първото място е съдебният спор между Димитър и Нина. Първият отказва бащинство, а втората му отмъщава с нецензурни SMS. Той казва, Нина, че в продължение на няколко години му изпращате цинични съобщения по телефона. Дори ми даде да прочита някой от тях. Все го храните! Все го храните с детеродния си орган! Ще давам въпроси и отговори! Пиши да му ядете определена част от вашето тяло. Така, имате ли представа той с какво ме храни мен? С всичко, абсолютно с всичко и с намайка си, с меса. Това дете, 5 години ли ти го дава една стотинка? Що е дошла при мен? Прием тук от дома! Ибо що е дошла? Чакай, моли идем, една жена при един мах без да ги вика, бе! Да вихна и те, не лети при мен! Слушай ли? Ими, нали викам? Па виж колко се държаваш, бе! Еми, да ви е срам, бе! Охо, хич, даже не го е срам! Ти не искам да съм социален баща! Ми да си поемете отговорността, не искам, искам да съм само биологичен баща, както е доказано по ДНК. Без да съм социален. Прав си, човекът иска да е само биологичен баща, без да е социален. И при кучетата е така, Ромене, и при котките е така. И при прасетата също, и при всички животни е така. Благодаря ти. Моля. Нина, той казва, че вие сте много ревнива и агресивна. Той си има взима недаване чичи-пичи с една овчарка и вие сте ходили да видите жена. Чайката, за това мога да ви кажа. Така ли беше? С мен циганчета, гледа. Ау, изпепеляващи страсти се вихрат в тази двойка. Вижте ли овчарката? Нека да обясня, защото тази овчарка са хута и си има шушу-муша с майка си на ръчо, за да прави дрехни между нас. Иска да може да цари. Лучше дайте доказа пред очите. И най-опитният съд не ще успее да разплете сложните им любовни интриги. Симпатията за шапката очевидно е съдята в съдебния спор, защото издаде най-справедливата присъда. О, я отмина това е като новея, на жена, на бълзина, на жена. За те, това е аз ми обичам баща. Това беше поредния съдебен спор, разрешен със сеир Махалата.